момента съм в Испания, сме тук на красиво място и реших да се възползвам от възможността да кажа няколко важни неща за тялото Христово в България. Но вярно вече сте забелязали, че в България да говориш истината се възприема като средство, чрез което хора се чувстват заплашени. Истината се оказва, че е нещо, което носи страх в живота на някакви хора. Това, което се случва в момента и всички от тези от лидерите, които взеха страна да бъдат и да се противопоставят срещу агентурното минало на други пастори, сега се оказват под мушката и хора се ровят в техният личен живот и се опитват да изкарат неща, които по някакъв начин не могат да ги дискредитират. Искам да кажа следното нещо, че в България има хора, които не се интересуват от миналото си. Аз съм един от лидерите, които въобще никой не го вълнува кой какво може да изкара за него. Не ме вълнува кой колко петна може да сложи върху моя живот, защото аз съм достатъчно черен. Единственото бяло върху мен е това, което Исус е сложил. Всичко мое си е черно. В мен няма нищо добро. Господ е единственото добро нещо в мен. Така че моят призив към вас е да можете да бъдете единни. И да не позволите на тези агентурни специалисти, които са свикнали в това да могат да очернат. Вижте, тяхната професионализъм се крие в това нещо. Когато те нямат аргументи да се противопоставят срещу истината, единственото, което могат да направят е да очернят този, който говори истината. Но истинските реформатори се раждат посред клевети, чародейство и магия. И ако тези магиосници продължават в този дух и в тази клеветническа кампания, това е добър модел сега и това е добро, благоприятно време да се раждат реформатори. И аз вярвам, че ако клеветниците са събудили, това означава, че Бог се събужда. И те усещат, че Бог се събужда. И само с един глас Господ ще рикае, всеки един от тях ще млъкне. Благославям ви, бъдете благословени и не се оставайте да бъдете клеветнически водени. Вие сте водени от ходатайствения дух, не от клеветническия дух. Бъдете благословени и до следващия път, приятели.